И какво става, хора? Аз съм Дарвеген Кимки днес. Ще играя в Блейза. Точно сега дали бях баннат, заради хака, ма нямах. И тук дали забравих да се сета хомо в къщата и се го загубих. И бях GG и се саднах и ще се правя в къща. Аре, бро, ела тук, да. Да. Те, аз паря, ти не париш. Ах. Да, не ме, браво, бе. Ти крипърчо. Трябва да сядам на него, но му изтека това на този сервер. Говоря с мои приятели тук. Ще се видя първо тази, тя добре тази проде, защо? Чай, че умирам хорче направо. Аз тук няма се бия, аз си правя се къща. Тук има ли блот? И хом? Кобе! Ако ще пращам, бе? Сега днем няма пращам, после. Аре, коста, бе! Майка. Чакайте. Upload me out. Yes, има плод. Leave lobby and mom. Аре, бе, влизайте в Блейза. Аз тук 1 час съм мъча. Какво ще показваш ти сега, Абе, после сега с такова снимам. Защото се тълпи, да. Мом ли фит? Къде ме бъде хомо? Тук може да се чупи, не може. Не, сте хора. Чайте. Вървим с 14 FPS, да. Ама, сори, ако лаги, наистина, сори, бъди. Аре, как се забравих да се сета хомо, се трябва да се търся 1 час хомо. Аз съм юзър, да, фак. И може да има едно ревю на един Royal PvP. Може да има едно ревю на Royal PvP там. Ще ви покажа много як.
Аре, то свак няма да спре. Имам ли кирка? Окей. Да обира айрона поне. Да, брат, да. Аз тук имам 1000 пари, това е добре. Колко нубски хвърлих търта. Тук може да бъде хома, ама няма много добро място за да прави къща. Значи, тук има резиденция. Значи тук не може. То скрафтинг тейбъл, майко. Че морам отглад вече. Тук аз го грифнах. Дали то нямаше нищо, само грифнах дървото. Ко? Кой ти е? Някакви сърца, някакви бърца. Това е за... Кове, чакай малко снимам, бе. То ще нещо чакам малко. Мали. Ако лаги сервера, ако лаги Майнкрафта много сари хора, ще знаете са комп. Ако казах да клипчето, ако не сте видяли, ако искате лайвстрим, ако трябва да съберем 20 лайка, ще има лайвстрим Майнкрафт или в CSGO, не се знае. Аз играех преди, ама сега нещо я изтрих. Добре, че тук не те сваля деби. Ще бъде такава къща подолу, защото аз така се... Окей. Някакво на то малко. Някак си мога да си вия къщата, ама... тук някъде ще бъде. Тук за сега само ще правим къща, след това може и да играм PvP след другия епизод чак. Са пак дърт идва. Мали как мръса този дърт. Аре, махай се бе за ръцата й. Не, за кой идваш? Тъй. Сега трябва да се помня. Ой, кашля готов. Тъй. Да, така. Искам много да не ми я виждат, ама не знам защо като това е много странно. Защо не влезах с леби мода? Както казах сега, ако искате лайвстрим, трябва да заберем 20 лайка или 15, както кажете. Ще се опитам някак се да направя и... Пам. Ох, малка къща, what the fuck? Тофа? Хора, аз съм направо, как го намерихте? Ама не трябваше, защо сега ще ви най-тъпя хум на света? Трябваше да го разширя. Хора, теж тогава ще бъде. Ще го запазим за после, ай, чао. Не му пя пакет. Не, той не трябва да го запомня. Мисля, че това не е добре още. Но не, ако правя. Аз мога да се направя на къща, братче. Мали.
1 час си намирам къща, 1 час си правя къща. То се знам колко прави. Ама че продължава. Ето тук ще е някакъв чест, тук се съгъм проните. Сега трябва да се направя резиденция. Еби хора, бай, това ще е ключето. Додолу ви хареса ключето, абонирайте се и чао!